Здравейте, аз съм няма да ви представям вече. Днес ще направя предизвикателството What's on my phone или това е преведено на български. Какво има в моят телефон? И ето, това е телефона. Ето, просто открито. На първите 4 реда под Google са работи, които използвам доста често. Google Play магазин, Samsung Apps, т.е. работи за телефона, камера и интернет. Тук долу са още 5 работи, които са доста често. Това са приложения, Gmail, съобщения, изказател и телефон. Сега като влезем вътре в приложенията, виждам доста много работи. Ето от първата страница ще започна. В първите 4 реда се виждат часовника, календар, камера и галерия. Във втория ред се виждат май беше калкулатор, диктофон, мои файлове и настройки. На третия ред се виждат телефон, указател, съобщения и имейл. На четвъртия ред се вижда чатон, видео, музика и записи. А на последния ред се виждат радиото, Google, Gmail и Google+. Отиваме на втората страничка и виждаме снимки, които не използвам. Тази папка не ми е необходима, но все пак да я има там. Hangouts, което е приложение за съобщения. Третото е Google Chrome и четвъртото Google Play магазин. На другия ред се вижда YouTube, Google Play музика, карти и навигация. Навигацията не е използвам, но когато ми трябва ще я използвам. На другия ред виждаме локал, социални работи, гласово търсене, Dropbox и Google Play Pavilion. На предпоследния ред на тази страничка се виждат Play игри, Samsung Apps, дискът и изтеглените файлове. И на последния ред, без едно приложение, тук се виждат интернет, настройки за Google и Facebook. На последната страничка са само от тези работи, които аз съм си изтегляла, и това са Retrika, Messenger, Viber, Instagram, MyTalking Angela, Pixar, от която съм много доволна, прави доста хубави колажи, камерата е доста хубава и си я използвам доста. Colorful е мълчи за клавиатурата ми, тук е мълчи кейборд, Avast и MTL. И като цяло е това. 3 странички няма. Това е обикновен Samsung. Някой да ми си помисли, че е нещо по-специално. Ето, отзаде съм сложила една лепенка. И да, това беше видеото What's on my phone. И да, ще направя друго видео, как ежедневие на време или нещо такова. Ще го измисля някак си. Да, това беше. Чао!